Здравейте, скъпи приятели! Песента, която ще ви изпея, е свързана с една случка в моя живот, когато не се чувствах много добре. Това беше едно изключение. Не ставайте свръхдуховни и не казвате, че на вас не ви се е случвало същото. Но интересното в този случай беше, че когато лежах на леглото, беше ми много зле, почти не можех да стана от леглото, от някакъв гаден грип. Тогава изведнъж се звънна на вратата ми съвсем случайно и неочаквано. И това беше моята тъща, която дойде при мен с някакви лекарства, без изобщо да знае, че не съм добре, че каквото и да е за мене. И тя ми даде едно от тези лекарства и аз почувствах много добре. След което тя си тръгна, понеже не стоя дълго. И аз имах, изведнъж дойде в мене голямо желание да взема китарата и да започна да се покланям. И когато взех тази китара и започнах да свиря, Святия Дух дойде върху мене и ми даде тази песен, която ще ви изпълня сега. Какво да подари на този свят? Какво да подари